Окей, първи опит. Пипам ринга ето тук горе-долу, което не мисля, че е изобщо достатъчно за забивка. Казаха ми да пробвам да забивам с тенис топка, вместо с баскетболната. Така по-лесно си тренирам движението и техниката. Не знам, аз съм тренирал много, това беше супер лесно. Че като цяло това с тенис топката е доста добро и ефективно според мен. Ринга ми идва ето тук, което мисля, че е много добър напредък. I have a world record 50.5-inch vertical jump, and today I'm going to show you how to improve your penultimate step on a 2-foot jump. Стъпката, която правя, е доста къса. Все пак я има, но е доста къса. Това, което гледах в YouTube и други хора, които забиват, те правят огромна стъпка преди скока. Тоест нещо ето такова. Буташ със задния крак, стъпваш, снижаваш се и от тази енергия все едно закопаваш и трансферираш нагоре. Охо! Много добре. Буквално ето тук. Цялата ми лапа в момента, цялата ми ръка стърчеше над ринга. Давай стрелена тройка. Готов ли си? Е така трябва да ми я подведеш. Буквално е това. Леле. Това беше ли супер близко? С тенис топка вече ми е лесно. Взех една малко по-голяма. Айде, бе! Буквално едно и също. И най-гадното е, че съм толкова близко
Трябва сигурно по 100 опита, по 100 и нещо, сигурно над 100 опита на тренировка. И съм толкова близко, трябват ми 1-2 см и не става. След всяка една тренировка имам мускулна треска. Един ден, целия ден, на цялото тяло. Много е тегаво. Какво е това, бе? Да, бе, да. Леле, майко! Аре, бе! Дни. Научих се да забивам. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Коментирайте ми, дайте някакви идеи. Какъв да е следващия клип, какво да науча, какво предизвикателство. Мерси много, че гледахте. Чао!